ето какво си купих от Япония. Честно казано, това е по-голямата част от нещата, които съм си купил, но около мен има още два сака, от които ще вада лека по лека неща и ще ви показвам. Ще започнем с нещо, което е по средата. Това е Golden Cup трофей. Той беше взет от Universal Studios, по-точно в Nintendo World. Първоначално с мои съктиранци взехме една пластмасова, която имаше кладови монети в нея, но за съжаление не оцеля връщането към България и беше изфърнена, но пък запазих доста по-хубавата, която е направена от метал и е супер жестока. След това имаме Хари Потър статуя, която е на Дементор. Тези от вас, които са гледали филма или пък са чели книгите, знаете Дементор какво е, но сега няма да го обяснявам. Това е един сувенир, който си го взех от Хари Потър, ще го наречем музей, но е фактически една 3-часова атракция, която ви прекарва през създаването на филмите, как са създадени костюмите, как са създадени сцените, музиката, звуците. И след като свърши тази атракция, влезнахме в магазините. Магазините бяха огромни, имаше всичко от тениски, роби, до статуетки, до чаши и така нататък. Аз реших да си взема тази статуя, защото съм голям фен на статуите. Имаше супер много различни статуи, в моят случай аз си взех Дементъра, моят съктирант си взе плаха на Рон, може би ще покажа малко видео от него. Но да, супер жестока статуя и съм много доволен от нея. И накрая за момента имаме един дракон, това се казва Раталос, той е един дракон от една видеоигра наречена Monster Hunter. Много интересна история, взехме го от един музей на фигурки, имаше мини фигурки и като цяло повече имаше за Евангелиан. Евангелиан е една анимация или аниме, по-точно манга, която е свързана с роботи, с спасяването на света. Много странно, след като влезахме в магазина, очакваме да има стоки свързани с Евангелиан и такива мини фигурки, но в нашия случай намерихме Monster Hunter и тъй като аз съм супер голям фен на играта, реших да си го взема и той заедно с Дементора и купата ще бъдат сложени в една от витрините, ако се намери място. Добре, след това имаме тази не толкова голяма фигурка, просто самата кутия е толкова голяма, но може би всички знаете кой е този италиански приятел, това е Супер Марио. Влезнахме в Nintendo Осака магазина и веднага, щом влезнем, виждахме няколко статуи, те бяха фактически секции на различните герои. Имаше Link, имаше Animal Crossing, имаше Pikmin и имаше Mario секция и всяка една секция си имаше тези фигурки. Аз реших да си взема Супер Марио, тъй като той е просто иконата на Nintendo според мен и е супер жестока. Отделно това имаше плюшени играчки, тениски, наистина не знам къде ще ги слагам, но те са супер жестоки и както вече споменах, много обичам фигурки. Добре, продължаваме с темата на Nintendo. В този случай имаме Покемон. Мисля, че всеки знае Покемон и всеки знае този малък приятел. В този случай не е много малък, но това е, може би се досещате, това е Пикачу. Това е за подарък и е много хубава плюшена играчка. Имаше различни покемони, но просто Пикачу е иконата на Покемон, така че реших просто него го взема. И наистина просто изработката му е супер жестока, никъде не виждам проблеми, супер мека, пълна е с такива малки топчета, които го карат да седи без да мърда. Окей, продължаваме с тематиката на плюшени играчки. В момента имаме пред нас Том от Том и Джери. Имаше едно кафене, мисля, че беше в Токио, което беше тематично Том и Джери, където сервираха тематични ядената и напитки и в същото време имаше магазин за сувенири, в който продаваха плюшени играчки. Както може би забелязвате, ще го покажа малко по-близко от камерата. Той си има една пръстилка и вратовръзка, все едно, че е сервитьор. Джери беше в същото облекло, но просто Том е по-готин, защото е котка и затова го взех него. След това имаме пингвин с чанта. Това е маскота на магазин, верига магазини, наречени Дон Кихоте. Не знам как да го сравня с някой друг магазин, но е просто една голяма верига магазини, които продават абсолютно всичко. Може би се доближава до нашото метро. Продаваха храна, продаваха електроника, продаваха куфари. Между другото куфара, който сега ще го покажа, го взех точно там. И това е техния маскот. И това е последната плюшена играчка. Погледнах преди малко, нямам още покемон, но пък имам този сладък приятел. Това е маскота на една от любимите ми гейминг компании, нарича се Atlas. И този малък приятел се нарича Хихо. Фактически това е един демон, който помага в играта, дори не знам как да го опиша на по-разбираем език. Но да, просто е маскота и се вижда навсякъде.
нямаше просто как да не си го взема, тъй като съм супер голям фен. Тук отляво не знам камерата дали го хваща, но имам цял един етаж с герои и видеоигри и фигурки от една от техните поредици, която се казва Persona, и Shin Megami също имам най-отляво. И този приятел се вижда в тези игри и той може да ти помага, стига да го хванеш или да се разберете, така че той да ти помогне. Това се опитах да го намеря и не успях, но просто беше забито в дрехите. Това е една много проста гривна, но пък с много яка функция. Когато отидохме в Universal Studios, по-точно Nintendo World, може да си закупите тази гривна и тя ви позволява да играете из целия парк. Има различни блокове и различни пъзели и както виждаш тук, ако ударим този блок, ни даваш стотинки и чрез приложение на самия телефон то ни засича прогреса и ни даваш различни награди. Може би ако се върнем, се надявам да завършим целия парк. Добре, тук има няколко неща, предимно чанти, които не са толкова интересни, затова ще ги пропуснем. Но всичко това, ако не се лъжа, е от Evo. Така изглежда. Намерих още нещо. Майко мила! Да, чанти. Но нека първо започнем с това. Не знам колко моите приятели биха искали да го покажа това на видео. Това е една супер яка снимка на нас. Не знам колко добре се вижда, ще го снимам по-близко. Но това беше на Tokyo Tower. Имаше един много готин чичка, който искаше да ни снима и вече ако си заплатите повече, може да си вземете тази рамка заедно с снимката, но безплатно получавате тази снимка най-отдолу, която не се вижда толкова добре, затова аз реших просто дайте да вземем и по-голямата снимка. Но Tokyo Tower, се качите надгоре, може да видите повечето от Токио. Има още една кула, която ще разкажа в другите видеа, които ще влезна по-в детайл къде сме ходили, какво сме гледали, но двете кули в Токио са Tokyo Tower и Tokyo Skytree. Това е един саундтрак на една моя любима поредица от видеоигри, наречена Tekken. В този случай имаме Tekken 8, най-новата, която я изкарах тази година. Като цяло се опитах този саундтрак да подпишат едни от най-добрите играчи на тази игра. За съжаление, там хората им бяха дали марки, ако се изтриваха и за съжаление се изтри, но пък саундтрака е супер жесток, тъй като музиката е супер яка. Ако ви интересува, просто напишете Tekken 8 саундтрак и ще излезне. Но тук има 4 диска и това са около, може би, 20 песни. Така, заедно с саундтрака си купих не от същото място, но подобен магазин, тази раница и както може би забелязвате тези двама мъже, които ги имаше на саундтрака, също от същата игра, тук пише T8, за Tekken 8. Супер жестока раница, предимно е направена за да се носят контролери и такива неща за видеоигри, но е много добре изработена и често казвам се колебах дали си купа една раница, просто последния ден реших добре време да си купя аз една раница, тъй като е много готина и тази е специално издание заради излизането на играта. Също така си взех от същото място една тениска, която е отвърната. Секунда. Но както може би виждате, същия мъж отзад, а отпред пише името на играта, което е Tekken 8. То всъщност и отзад пише Tekken 8. Хубаво е да видя преди да снимам. Това е едната тениска от това място. Другата е в този найлонов плик. Малко ми е голямшка, така че ще измислим какво да правим с нея, но тя е от самото събитие, което се нарича Evo Japan. Не знам колко се вижда, ще го доближа до камерата, но тук пише на самия и так Evo Japan. И ако погледнем отзад, това са всички игри, които бяха на място на Evo Japan. Фактически всяка игра си имаше собствен турнир, собствен финал и разбираш се собствени играчи. Аз като цяло най-много се интересувах от Street Fighter 6 и Tekken 8, може би KOF King of Fighters се казва играта, King of Fighters 15, това също беше супер интересно, но предимно съм Tekken фен и Street Fighter фен, така че тези турнири бяха високи и за да запомня, че съм бил там, реших просто да си взема нещо, което показва цялото събитие и в този случай това беше тази много красива тениска. Както виждаш отдолу пише Evo Japan 2024. Тъй като сме го обърнали на дрехи, нека завършим с дрехи, тъй като за съжаление си купих толкова много, колкото исках, повече преди тях отидоха за видеоигри, но тук имаме един свичер, го взех от Nintendo Tokyo. Това е свичер на един герой от Pikmin, пак видеоигра. Просто реших, че жълтото ще ми допадне повече и затова го взех.
Ще го покажа малко по-близко на камерата, но си има детайли като един малък пикмен, не знам колко се вижда от тук, който излиза от джоба. И също така самата качулка е на главата на пикмена с едно цветенце и малки ушички. Изглежда малко глупаво като носиш качулката, но пък свичера е много хубав и много удобен. След това продължаваме тематиката с Nintendo. Това го взех от Nintendo World в Universal Studios, което погледнахме малко по-рано. Но това е една тениска на Купа, или както ние го знаем в западния свят, Баузър се казва това. Също има една фигурка на него, но ми харесва как е с два цвята, жълто и черно. Аз много обичам черно и може би вече обичам жълто, не знам. Но тук на ръкава ще снимам по-близко, пише Super Nintendo World, за да се знам откъде е взето. И още една тениска, която е подобна, но вече е с черно и бяло. И това е Тереза, или както ние го знаем е Бул, защото е дух. Знам, ние сме много креативни създания, но пак от същия магазин Super Nintendo World. Както вече споменах, там имаше още много такива тениски. Последната тениска не исках да я взимам, но стана малък гаф с едно от питиетата в Universal Studios. За съжаление, се опитах да държа 3 големи чаши. Не беше много умно и едната чаша така малко реши да се изхвърли върху една от тениските ми. И просто на бърз ход трябваше да намеря на тениска и се спрях на Хари Потър, и по-точно това е Хогвартс, училището, където учат магии. И често казвам, не съжалявам, тази тениска че ми спаси живота, че я носих може би още 2 пъти, като е супер лека и както забелязвате е бяла, а пък за разлика в България, в Япония беше много жега, така че тази тениска ми спаси живота не само един път и наистина много я харесвам. Тъй като сме на вълна Хари Потър, ще ви покажа още един предмет. Това е много интересна кутия, но по-интересното е вътре. Разкриваме тази много хубава дървена пръчка. Това е пръчката на Дъмблдор. За тези, които са гледали филмите и чели книгите, знаете, че Дъмблдор е много готин пич и затова си взех неговата пръчка. Тя е направена от дърво и има някакъв лак, който да запази дървото. Но това го взехме от Universal Studios заедно с самата тениска. Ако си вземете тази пръчка и идете в атракцията на Хари Потър, може да я използвате на различни места. Има тази карта тук, която ви показва къде може да я използвате. И ако застанете на правилното място, може да накарате една врата да се отвори, някъде другаде да се светне и така нататък, ако използвате правилното заклинание и правилното местене на ръката. Не знам как са го направили, но технологията е супер, все пак е Япония. И да, за Хари Потър и Universal Studios и Nintendo World ще разкажа повече в другите видеа, защото тук сме предимно за това, което съм си купил, но пръчката е супер жестока. За съжаление не успях да я използвам, тъй като не знаех и я купихме малко преди да си ходим, но за следващия път ще си я донеса и ще я използвам 100%. Честно казвам, не останаха много неща, останаха малко по-малки и дребни неща. И след това ще разгледаме видеоигрите, но първоначално имаме тези две минифигурки. Както може би виждате, по-рано видяхме един от тях, това е Хихо, обаче този път е метален и много по-малък и 100% не е толкова гушкав, колкото плюшения. И до него имаме пак един маскот, но той е вече на играта Persona 4. Много исках да си взема такива фигурки, буквално първия ден ги видяхме, когато решихме да се разхождаме и аз реших да взема две от тях. Просто маскота и Persona 4 маскота, но те са супер жестоки, както вече споменах, метални са и супер издържливи. След това имаме още две малки фигурки, те бяха взети от Императорския храм. Имаме една малка фигурка на една лисичка и в същото време имаме тази фигурка, която ще я снимам по-близко. Имаше много такива, за съжаление реших да не си взимам останалите, но пък ако исках, можех да завърша колекцията, тъй като те не бяха много скъпи. И като цяло всеки този сувенир, това не споменах каква им е цената. Много е ефтино. Всичко е под 50, айде да кажем под 60 лева. Вече по-големите като по-големи фигурки или пък раницата или пък тениските, те вече са, разбира се, по-скъпи. Но ако ги сравним с сувенири от България, цената е абсолютно същата. Пример, саундтрака, който са 4 диска с музика, беше 70 лева, раницата беше малко по-скъпа, но пак е по-ефтина от нашите и е специално издание, тя беше към 160 лева, 170 лева и всичко останало е просто под 50 лева. Тези метални фигурки са по 30 лева на фигурка
и супер жестоко. Аз затова и малко се изпуснах и купих толкова много неща, защото всичко е ефтино. Но, нека продължиме с Марио карти. Тези, които може би ги интересува, ще обясня малко повече защо тези карти са толкова малки и ще ги снимам от по-близко. Но това е една игра с карти специално в Япония, която имат различни комбинации от карти и така печелите точки. Не съм толкова запознат все още, но много бих искал да поиграя с приятелите си, да я разучим малко повече. Супер як дизайн има и това ми харесва, че просто всичките карти са на Марио тематични. И имаме нашите нормалните сте карти, обаче, както забелязвате, те пак са тематични на Супер Марио. Държачи са карти, тематично от Вангелиан, това го взехме от музея, който взех и Дракона, ако си спомняте малко по-рано. И още едни карти, които са на Tokyo Tower, те са позлатени, не мисля, че е истинско злато, но всичките карти са позлатени и са много хубави. 100% няма да игра с тях, просто ще си ги сложа някъде да си ги гледам и да им се радвам. Цял плик с магнити, тези са за подарък, така че няма да ги видите, но може би ще покажа един. Айде, от мен да мине. Този, че е супер странен и има супер много неща, но това е планината Фуджи и пред нея са Инари шрайновете. Това са дървени постройки, които са над 100, ще покажа малко повече в другите видеа, но това е един от магнитите. Втория магнит, пример на Токио, ще покажа пак от близко супер жестоки магнити, много по-хубави от нашите, много повече детайли. Стотинки, като цяло ходехме за много стотинки, ще ги снимам малко по-късно, някой ги обърна, но тези бяха от Tokyo Sky Tree. И хубавото на тези монети е, че може да си гравирате името и датата, когато сте посетили мястото. Аз точно това направих. Едната ми монета съдържа фамилното име и другата ми съдържа даденото ми име. И двете имат датите, тъй като датите задължително се слагат. Последно от малките предмети, даже има някакви карти. За картите има много да разправям, но не точно тези. Едни други ще ви покажа малко по-късно. Не мога да ги отворя без да ги изкъсам и да ги снимам от по-близко отново, но ще ви покажа само една. Това са поставки за чаши, нищо специално може да си помислите, но това е от една игра наречена Final Fantasy 14. Фактически бяхме на едно кафене, което беше тематично за тази видеоигра. Кафенето се казваше Орзия и всички напитки, цялото ядене беше тематично. Пример, щом посетите кафенето, ви питат кой ви е любимия герой или клас по-точно. Класовете са Dark Knight и така нататък, аз избрах Dark Knight и ви дават безплатна напитка, която е тематична към този клас, който сте избрали. Също така ви дават, при всяко купено ядене или напитка, ви дават да си изтеглите по една поставка за чаши. Аз имам, мисля, че имам 4, имам тук още 2. Така, останаха съвсем малко неща, трябва да ви покажа значителите, които си купих, също така картите, които споменах по-рано, но те ще влезе малко повече в детайл. Но за момента имаме пред нас нещо наречено манки. За тези, които са необразовани, манките са подобно на комикси, където не само има текст, но има и снимки, които подпомагат четенето и подпомагат да разберат какво точно се случва. Интересното при тях, че тъй като са японски, не знам защо са го измислили така, но те се четат от дясно наляво, за разлика от при нас, където от ляво надясно, и се чете отгоре надолу. И тук имаме една от любимите ми манги, това се нарича Не се подигравай с мен, госпожица Нагаторо. И това е една от най-любимите ми и затова си я взех да си имам на японски. Дали ще я прочета? Не знам, може би, ако седна да науча езика. След това имаме Зовът на нощта. Отново една романтика, обаче пък с вампири. Коми не може да комуникира. Още една романтика, където една момиче иска да създаде 100 приятели, но проблема е, че е срамежлива и чрез момчето тя се опитва да се научи да комуникира по-лесно и да общува с своите сънародници. Огнения отряд, мисля, че така се превежда. Това вече не е романтика, може би разбирате, като погледнете краката на този млад мъж, че горят. И последните две отново романтики. Тези не знам как да ги преведа, дори не се сещам името на тази отляво. Тази отдясно е свързана с една видеоигра, затова пише ниво 999. И двете са романтики, отново една от най-любимите ми манги е тази, няма я все още на английски, за съжаление, чакаме до година. Затова реших просто си взема първия на японски и след това имаме тази, която си нямаме идея как е на английски, нито пък на български, но съм гледал анимето и затова реших да си я взема. И сега за накрая да завършим този сегмент, който нямаше никакви видеоигри, ще ви покажа нещо, което е свързано с видеоигра. Точно така. И няма какво да направите по въпроса, защото
аз снимам това видео. Често посещавахме нещо, което е наречено аркадна зала, в която има всякакви супер голями машини, където може да играете различни видеоигри. Имаше една специфична машина, която беше свързана с роботи, наречени Gundam. Gundam е една много стара анимация, или по-точно аниме, не знам защо го наричам анимация. Едно много старо аниме и манга. И фактически начинът, по който се играе с тези физически карти, плащате 200 йена, което е към 2,50 и ви позволява да играете един път. Също времено ви дава една физическа карта. Цаката на тази игра ще разкажа малко повече в другите видеа, но набързо тази игра се играе с тези карти, поставяте ги в тези малки дупки и те се възпроизвеждат на самия монитор. Всяка карта е или Gundam, или пилот на този Gundam и фактически, както забелязвате тук, аз имам няколко видове карти, чрез тези карти си създавам отбор, който е супер силен. За съжаление играта е на японски и я няма никъде другаде, освен в Япония. И беше малко сложно да я разгадая какво точно се прави, но тъй като има този елемент на тегляне на карти, аз супер много се надъхах и прекарах доста време на нея. Останалите момчета играеха по различни игри, като ритъм игри, ще покажа отново в другите видеа малко повече за тези ритъм игри, но като цяло е супер яко помещение, супер яка зала и навсякъде ги имаше. За съжаление лека по лека тези зали биват затварани, тъй като новото поколение няма толкова голям интерес към тях, те повече искат да се занимават с телефоните и таблетите и така нататък, но пък старото поколение, като моето и още по-старо поколение, имаше много хора, които беха на по 40-50 години, те все още живеят в този момент и много бих искал и аз да живея в този момент, но за съжаление в България нямаме такива аркадни зали, или ако имаме аркадни зали, те са супер смотани и няма такива машини, но тази игра беше велика и не съжалявам, че дах толкова много пари за нея, няма да кажа колко съм дал. Но супер яко и си остава за спомен. Живот и здраве, ако си пак до Япония, мога да си взема точно тези същите карти и да хода и пак да играя, ако не са затворени залите. Така, последното нещо, което ще покажа, за да завършим това видео, е колекцията ми от значки. Едното нещо, което исках много да си взема, докато бяхме в Япония, е точно такива значки от по-интересните места. Например, тези значки на Марио, Луиджи и Йоши, както и тези отляво, са от Nintendo магазина, докато тези по средата са от Хари Потър музея, който споменах малко по-рано. Това са на различните къщи. Малко по-нагоре виждаме вече някакви чудовища. Това е от Monster Hunter. Вече споменах, че съм голям фен на тази поредица. И даже и Дракона го няма, за съжаление, този, който имам. Но пък има други. Тези по средата са просто от някакви места, които продаваха значки и исках си ги взема. Малко по-японско изглеждащи, за разлика от останалите. Тези човечетата по средата са от Evo Japan. Както вече споменах, имаше една игра 2XKO, в която след като играеме, попълвахме един формуляр и можеше да теглиме жребий, да кажем, за тези значки. Това са 5-те, които можехме да вземеме и аз ги събрах, разбира се. Малко по-горе имаме 4 значки, едната, по-точно 2 от тях са на Tokyo Tower и другите са от Tokyo Skytree. И за да завършиме цялото нещо си взех тази метална плака, на която пише Япония. Супер жестока, просто е така. В Киото я видяхме на улиците и си казахме чакай да си вземем, защото са супер жестоки. И това завършва колекцията и нещата, от които съм си взел от Япония. А е това малко нещо, което е доста готино. Мога ли да го покажа от по-близко? Да, доста яко. И с това приключва първата част от тази серия видеа. Както вече забелязвате пред вас, някои от нещата, които си купих, си намериха място в една от витрините ми и според мен излезнат доста добре съм ги наредил, но за съжаление това не е всичко, тъй като вече единият куфър и вторият куфър са все още на земята, тъй като няма вече място, особено за видеоигрите, които ще разгледаме ето тук във втора част от тези видеа, някъде тук на екрана ще го сложа, така че след като натиснете на това видео, ще идете директно към част втора, където ще разгледаме игрите по-обстойно и с това ви казвам до скоро.